Здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Не сме се виждали отдавна, но както можете да видите от обстановката, да, в момента сме в София, преместихме се с Ивелина и това беше основната причина, поради която YouTube и видеята останаха малко на заден план. Но отново сме тук, вече се поклиматизирахме общо взето в обстановката и искам да си поговорим за една много интересна тема, която според мен засяга и е еднакво важна и за мъжете, така и за жените. Вдъхновението получих от ето тази книга на Бред Контрерас, която е по-специализирана за жените, но в това видео ще разберем поне три основни причини, поради които искаме да имаме добре развити готелоси. Като това видео ще бъде малко по-различно, ще го озвуча и ще се опитам да илюстрирам доколкото се може по-добре, за да придобиете максимално добра представа. Това ще е от мен в тази част от видеото и ще се видим след малко. Твърди се, че наличието на големи седалищни мускули е основна причина днес ние да ходим на два крака. Дали това е така или сме еволюирали за да вървим изправени и в резултат на това нашите седалищни мускули са станали по-големи, не е сигурно. Но това ни кара да вярваме, че е един от отличителните белези сред всички други същества и е част от това да бъдеш човек. Преди да продължим към трите причини, поради които искаме да имаме добре развити готелоси, нека си припомним какви са основните функции на тези мускули. Разгъване на таза, бедрена абдукция, външна ротация в таза, заден наклон на таза. Сега, нека да започнем с първата причина, поради която искаме да имаме добре развити седалищни мускули. По-малък риск от контузии. Както обичам да се шегувам с една поговорка, така да се каже, здрав здрав кръст. Споменавал съм накратко в видеото ми за румънската тяга, една от грешките, която начинаещите правят докато са в залата, а именно да заоблят гръбнака от кръста, понеже няма добре развити седалищни мускули и общо взето не знаят как да ги използват. Една от основните причини да имаме лоша стойка е голямата част от деня, която прекарваме седнали, и това води до така наречените sleepy glutes. Тоест, не ги използваме адекватно и по време на тренировка други по-слаби мускули трябва да поемат функциите на най-големия и най-силен мускул в човешкото тяло, и ето една добра причина да се създаде мускулен дисбаланс. Сега ще ви дам един пример за невероятна активация на глутеуса при децата, които те първа прохождат. Забележете как вдигат неща от земята, с каква форма го правят. Децата имат по-добра техника от 99% от хората, които тренират по залите, защото постоянно използват своите седалищни мускули. Ако продължаваме и ние да ги използваме с напредването на възрастта, ще се останат така силни и ние здрави. Колкото по-застоял начин на живот водим, толкова по-малко използваме нашето дупе. А знаем, че съвременният живот, колкото и забързан да е, обикновено го прекарваме в седнала позиция, работейки, шофирайки и така нататък. По този начин и нашите мускули, които ни сгъват от таза, така наречените хип флексори, стават натегнати, и това не позволява на мускулите, които разгъват таза, тук говоря точно за глутеуса, нашите седалищни мускули, да осъществят пълно разгъване на таза, така наречената хипекстензия, а точно в тази позиция нашите седалищни мускули работят най-усърдно. Можем да избегнем повечето болешки в кръста, само ако имаме здрави глутеуси. При контузия тялото изключва, така да се каже, нашите седалищни мускули, защото, както вече споменахме, това е най-силният и голям мускул и това би попречило на нашето възстановяване. Когато изключим глутеуса, така няма да имаме възможността да се движим бързо и експлозивно. И това ще спомогне за отшумяването на болки, например, в глезена, колената, таз, кръст и така нататък.
Реално, ако не използваме нашите глутеуси редовно, те нямат причина да бъдат активни и това е с цел пестене на енергия за моментите, в които ще ни е нужна. В книгата Бред Контрерас прави много готино сравнение между нашите седалищни мускули и лъвът. Всички знаем, че лъвът е краля на животните и са свирепи зверове, но ако си спомним какво сме виждали да правят по Animal Planet, да кажем, по цял ден лежат и не правят нищо, докато не дойде време за лов. Всички инстинкти ги карат да пестят енергия за тези по-големи и много важни задачи. Ето това е ситуацията с нашите седалищни мускули, а именно ще си почиват, докато не ги използваме. За да имаме здрави глутеуси, трябва да ги използваме често. Две от най-често срещаните ситуации при слаби седалищни мускули са влизането на колената навътре при движение тип клек и заобленето на гръбнака при движение тип тяга. Вече знаем функциите на глутеуса и става ясно, че наистина развити седалищни мускули са един от основните начини да се справим точно с тези проблеми. Дойде ред на втората причина, а именно по-добро изпълнение и функционалност. Както знаем, седалищните мускули са 3 на брой. Спрямо разположението си, глутеус максимус свързва горната част на тялото, ядрото и долната част на тялото. Те са критично важни за всякакъв вид атлетична дейност – бягане, скачане, хвърляне, плуване, ритане и така нататък. Има също ключова роля при голяма част от многоставните упражнения и стабилизира таза. Ако си спомните в училище, кои са хората, които се справяха най-добре по физическо, то вероятно ще се сетите и вероятно са имали доста добре развити седалищни мускули. И третата причина, поради която искаме да имаме добре развити седалищни мускули, е от естетическа гледна точка. При мъжете това ни придава по-мъжествен, по-мускулест и по-силен вид и седалищните мускули са една от най-харесваните части от жените у мъжете. The butt. The butt. Yeah. And why? It's a nice place to stare at. При жените ще ви разкажа накратко за един проблем, който за жалост доста често срещам. Говоря за тренировките, в които жените правят същите упражнения, които прави и техният приятел или съпруг. Чисто от естетическа гледна точка и от разговорите, които водя с доста мъже и жени, е ясно, че имаме различни цели. Обикновено мускулните групи, върху които искат да се фокусират мъжете, са различни от тези мускулни групи, върху които е необходимо да се фокусира една дама и да има желаните резултати. Повечето мъже искат да тренират всички мускули и да имат симетрично, мускулесто и релефно тяло, докато жените търсят така нареченото стягане и оформяне, което означава да покачат мускулна маса и да изгорят излишните мазнини в желаните от тях зони, а те обикновено са дупе, бедра и корем. За да постигнат желаните резултати, повечето жени имат нужда да се фокусират върху по-често и интензивно трениране на дупето и прогресивно да подобряват тези резултати. И това беше видеото от мен. Надявам се, че ви е харесало. Надявам се, че съм ви убедил да тренирате вашите глутеуси. Както видяхте, има достатъчно добри ползи и причини, поради които да го правим. Така че, ако видеото ви е харесало, ударете един лайк, със сигурност това много ще помогне за алгоритъма на YouTube това видео да достигне до повече мъже и жени и да им бъде полезно. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили, натиснете камбанката и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!